Здравейте, приятели! Ще говоря днес за подредбата на карти Таро. Да напомня, че които от вас искат да започнат да работят с тях или вече са почнали, но трябва непременно да прочитат всички напътствия. От рода на това, че те се зареждат, трябва първо да са ви подарени. Зареждат се 3 дни под възглавницата. Свързвате се с всяка карта, с нейното мистично, дълбоко, вибрационно значение. Впрягате си интуицията, измисляте свой метод за подредба. И все пак, нека набързо нахвърлям традиционните методи. За начинаещите в Таро е хубаво да има по-малки, по-кратки подредби, тъй като ако се втурните изведнъж на аркани 78 карти, макар че младичките сте с по-прясна памет, нашата вече е поизтъркана, но аз пък от младини съм започнала. И така, какви са традиционните подредби и най-вече за начинаещи? Така, може да се почне дори с 2 карти. Да или не, може да се сумират цифрите. Всяка от картите е свързана и с зодио. Въобще това си е една доста сложна изкуство и наука. Най-традиционният начин това е с 3 карти. Минало, настояще, бъдеще. Разбира се, ако имаме обърната карта, също това говори много, то е вече в по-негативен аспект. Освен традиционните 3 карти, когато става дума за бързо гледане, аз съм си измислила този начин, наредба плюс какво пречи за сбъдването на нещата, ако картите са неблагоприятни. Както в случая тук има едно колебание. Циганска магия е другият начин, който обхваща 7 карти. Първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма. И вече според това какво и как се съчетават, се анализират нещата. Друго, което за бързо гледане аз използвам и смятам, че е добро, това е V-образното. Ето го, V-образното. 2, 1, 2. Минало, настояще, бъдеще. И съответно какво може да помогне за разрешаването на, както ето тук имаме проблем, загуба с ново начало, но ако е обърната, вече става доста сериозно. И отгоре може да се добавят, ако има проблемна ситуация, могат тогава да се добавят други 2 карти. Така че, наистина това е едно магично, едно прекрасно занимание, за да се обостри нашата интуиция. Понеже звънчетата пречистват аурата, ето едно японско звънче да го направим. Така, картите не трябва да ги пипа никой. Когато вали, не се гледа. Всички тези ценни съвети и още много други неща могат да споделя в моята страница Себевгледи и съвети и в сайта ми Гадания и Себевгледи. Най-популярният начин, който обаче изисква повече време, това е циганското таро. 7 карти. 7 карти, 7 карти в 3 реда. Ето така. 7 карти. 7 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Като последната на 3 реда 7 карти. Последната, 22-та, е за общото. Така че, нека тази магичност и сила на знаците, които ще ни даде тарото, да бъде достъпна за всеки. Заповядайте!